Здравейте и добре дойдохте в моето ново видео. В днешно видео ще играме Magic Tiles. Сега ще одиме да я отвориме и ще я играме. Да видим колко съм добра в игране на ова игра. Ами кой ще биде овој рекорд? Тле! Хавана! Стара би још сон Хаван. Добро би нека биде Хавана, мене не ми е проблем. Па сакам нека биде. А шо е ова? Чекам аз. Чекай, пробвам да го попуштаме звукът на це. И што ова песна? Де да му втека бъде? Шо е ова, бе? А, ева ги песните са овие. Сонг. Не. Иди на сонг. Иди го фейде, ти не е ме, шо же боже. Има само Хавана. Добре, ти ми имаме Хавана, ти служиме Хавана. Защо толкова я пропуждив? Да почнем от по-ново, айде. Е, фука, те гледам. Share like night. Добро. Остаме да се свирам Хавана. Колко интересно. Oh, колко много стигна? 550. И пуша. Седнеме на по-бързо. What the fuck? Смешно. Го сгреши. Чао. Иди си. Level up! Collect! Чека да дам дай бе Shape of You, нека ми затвори! Бега там от дикушното. Дора фейдът на айде. Shape of You, айде. Play! Ти гляме! Реклама само...
Поиграла. Нет. Чекаем. Лишила чоклети в дамі. Леш добре тримайся. А давай коча сидим. Так, shape of you has very much. Але би ще подобре. А вак в хамана не би ще оригінал. Friends at the table doing shots, drinking fast, and we talk slow. Come over and start up a conversation with just me. And trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, put the man on the jukebox, and then we got to dance. And I'm singing like. Батарея-то. Треба ще да стиснем затвори, а не да те погрежам. Мислам дека снимам више. Да речеме много. Хайде, ставам. И ще го прекинем ова видео. Како прво гейминг видео. Го. Come over and start up a conversation with just me. And trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, put the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like your neck, man. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night. Го сгрешив. Доколку ви се допадна и ова видео, не заборавайте ставите лайк. Доколку не дислайк, ја немам друго што да кажам дека да се гледаме во наредно видео. Чао!